Така, пред нас е известният B&H магазин, който е на 2 или 3 етажа и се занимава само с фото и видеотехника. Сега ще влеземе вътре да видите за какво става дума, защо е толкова известен. Между другото, онлайн може да си купуват абсолютно всичко, но е просто интересно да се влезе в него и да се видят нещата по друг начин. Ей! Упс! Okay, yeah, I gotta close it up. Yeah, thank you. Така, влизаме вътре в магазина и това е направено на отделни секции. Това е секцията за видеоапарати и камери. Както виждате, може да пробвате всички различни камери тук една по една и да ги тествате как работят. Някой път на времето имаше даже малък сетъп с малко нещо отстрани. Тук ще има за видеотехника, за видеоедитърс. Но тук не е само малки камери, както това са професионални камери пред мене, които може да си играете с тях. Аз даже виждам моята камера точно отзад, която е на Panasonic, която аз имам също. Ето триподи, всякакви големи и малки, отделни системи за глайдване, за да се движи камерата малко по-лесно. Ето една от камерите, които аз използвам тук. Така, ще продължим малко по-надолу, където има други неща. Ето, примерно, техника за звук, микрофони, wireless микрофони има, всякакви видове, кейборди, музикални устройства. Сега, това, което е интересно отгоре, като погледнете, навсякъде има една лента, която минава с един баскет. Когато вие поръчате нещо, по тази лента минават нещата от уерхауса, който е отделно, и се стигат до съответно или ето, не знам да мога да видите назад, зелени кутийки се движат наляво надясно и те накрая, това е местото, където един човек отива и си плаща, той получава една бележка и след това може да само казва какво иска да плати и отзад различните неща се сортират, които са дошли, влизат в турбички, отиваш, дава си съответно, как се казва, бележката, че си платил и тогава си получаваш стоката, която ти си купил. Ето това са електронните книги, които се продават тук и всичко това отзад са различни видове телевизори, камери, MP3 players и всеки един от тези различен вид MP3 player. Тази цяла стена от MP3 player. Това е B&H в Нью Йорк.